Иде гоне Бегинин и ми вели, постоли войвода вели, ти заповеда Танасия да иди с Умито Кьоравото, да го поканите Кръсто, да си дойде овчетата обратно. И аз отидех да го поканам Кръсто овчетата. Хайде, бе. Абре, Кръсто. Елай, бре. Танасе. Ставай да ме. Ела, бре, побрати ме. Ела, дай ми малко сиренце. Да си доядам левец. Дай малко левец да си доядам сиренцето. Ако имаш и за пиене, че то каква сватба е без пиене, бре, побрати ме. Море, шо се ухилил? Ки ти измръзнат зъбите. А така бе, засмей се, бе, побрати ме. А остай ги другите да плачат за мене. Юбре! Дай ги, кучка каравана! Димо се виком провикна. Аде! Диво човане, дебре хей, кучка караман, со 90 кутрета. Дебре хей, кучка караман, со 90 кучиня. Сега ние няма що да приказваме, Мито. За них то си е голема радост. Гръмни я дъжба, Мито. На сватба се гърми. И на вечерта не съдия съдба на нази со Умито Кьоровото, убиеца на Кръсто Асенов. Не съдия войводите дедо Германасиев, Савата Михайлов. Да си го угаси огънът.